фундамента, ще ви представя последния слайд на групата, крайния реализирус. Белпобеге е сайта на списанието за гурме култура Бакус, не знам колко от вас го познават. В Бакус се правят ревю на любите на вина, на места, на хубава храна, т.е. с моето списание, списание за ценители. Аз ще се спра на сайта от гледна точка на няколко неща, цели реализация, съдържание и бизнес. Сайта е разработен от един казал програма КИП, студио, креатив студио Co-Graphics, автори на дизайна, студио много-много го разработиха, но като цяло проектът се ръководи от екип на Икона Медиа, задушен екип на Икона Медиа и много голяма част от разработката на сайта е дело и на екипа на самото списание. Сайта на Бакус се списва изцяло от екипа на списание на Бакус. От тази гледна точка имаме интеграция, което е нещо много позитивно. Няма да разглеждаме сайта, той виждате из основните му секции. Това, което е важно да се каже, че се опитахме чрез този сайт да представим безплатно цялото съдържание на едно списание, което не е ефективно и по този начин да допринесем към това ценителите на гурме културата в България да се увеличат. Смятам, че сме се справили, тъй като информацията пак разна не типично за изданите на Комедия, но съвсем така доброволно я представихме абсолютно безплатно. Освен, че е сайт на списанието, Бакус има и още няколко интересни фичери. Винопедията, която може би сте погледнали тук, е интерактивна база данни. В момента с надписа ревюта на вина. Ревюта, между другото, се правят професионални дегустатори. И съответно техния рейтинг е видно на сайта, което е важно, тъй като много от магазините за вино в България вече използват официално рейтинга, който списание Бакус прави, за да показват нивото на техните вина. Нашата амбиция е в Винопедия да влизат много много вина, т.е. да достигнем до проекта около 2000. Интересно нещо е блога от редакторите на списание Бакус. Опитват се, тъй като Бакус е месечно списание, редакторите се опитват да апдейтват сайта на ежедневна база, така че винаги да има нещо ново за читателите на гурме културата. Сайта има за цел да печели от реклама. Това е едно от нещата, акцентираме в бизнес часа. Според всички стандарти на IAB са нашите рекламни банерни формати за оценяване на рекламодателите. И също така имаме за цел да продаваме на база на системата Call for Action за бъдеще, като си сътрудничим с онлайн магазини за вино. Това е бета версия, кога очакваме? Така, сайта е на 2 месеца, всъщност бета версията и защото все още допълнителните функции, които са извън съдържателната част, се доразработват, допълнят и така нататък. Но в общи линии функционалността е тестена, предполагам, че се получи за 2